Професионално, 30 години вече работя професионално тази работа, се беше между другото, но сега вече 30 години работя професионално. Така стига обстоятелствата, помагаме на мой комшия, който е гранчар, малко по малко, 10-15 години сме били чераци и сме смесвали само глина, седни на колелото, направи това, направи това и така лека по лека се развиха нещата. Сега си имам вече собствена работилница, след пандемията вече няма и работници. Колко време отнема изработката на един стач, например? Значи, поне една седмица ви трябва да можете да го формулате, да го направите, да подсъхне, да се ретушира и накрая се пече. За един стач му трябва поне минимум една седмица. Да не казваме повече, зимно време, есенно време, повече време. Не е лесно изобщо. Не е да го направиш, да го изпечеш и да реализираш. А реализацията е най-трудна. От град Варна съм, казвам се Стефан Михайлов и представлявам бранда Vitral Art Glass Studio. За първи път ли сте на този фестивал? О, не, вече трета година участвам тук. Това означава, че ви харесва това, което виждате тук като организация и като място? Ами организацията е много добра, мястото е много сполучливо подбрано. Доволен съм от всички условия, които се предоставят тук. Нека да кажем малко за това, което могат да видят на вашия щанд хората. Основно работим с стъкло. Използваме технологията фюзинг. Това е стапене на различни видови стъкла. В пещ става при температура около 850 градуса и се получават тези красоти. От няколко години работим и мед, като имаме кована, полирана и патинирана мед. Какво е характерно за работата с стъклото? Стъклото е материал, който последната дума има огъня, както казват. Там слагаш нещо в пещта и просто чакаш резултата, какво ще се получи. Непредвидимо е като материал, но пък е, там му е очарованието, защото винаги има изненада при работа с стъкло. Аз съм за първи път, защото няколко пъти ме канят, но всъщност аз не можех да идвам тогава, съвпадаше с други мои ангажименти, така че за първи път съм тук. Но чувам от колегите си за събитието и щом продължават да идват те, значи определено се заслужава. Какво представяте тук? Виждаме, че основните неща, които виждаме на вашия щанд, са свързани с вълната или правилно? Ами не, сега лятото работя с памук и с лен. Даже си наш български памук, тук го произвеждат. Зимата работя с вълна, но през лятото задължително лен и памук, просто няма алтернатива, да. Много специфични дрехи, дори видяхме как презентирахте на една от посетителките на фестивала. Да, всъщност отличителната черта на това, което правя, е трансформацията на дрехите. Една дреха може да бъде носена по много различни начини. Примерно една жилетка може да бъде къса, дълга, да си сменят цветовете. По 15-20 начина може да се обличат някои дрехи. Други са по-скромничко, по 4-5. Всичко това, което виждаме тук, е ръчна изработка? Може да се каже, че е ръчна изработка, защото машината, която използвам за основите, е ръчна. Тя си е хоби машина. Атмосферата е весела. Забавно е, защото музиката е грена. Си играем хора и ние с клиентите. Така че е много забавно. Забавно е и е хубаво, че хората търсят нещо истинско. Даже идват и казват, това не е китайско, нали? Разбирате ли, хората вече искат нещо ценно, нещо, което е докоснато от автора. Така че това е много хубаво. Казвам се Стефан Момчев, занимавам се с художествена обработка на дърво. Като любител. Като любител от колко време? От няколко години, 4-5. Откъде е тази любов към дървото? Ами знам ли, просто така се появи. Какво виждаме тук на щанда? Ами виждате строговани неща. Купи, вази, кутийки за бижута и правени неща на контурен трион, ръчно изработени. Ето тук на тия също кошнички и общо взето това, малко дървена бижутерия. Използвате ли машина или всичко е ръка?
Ама разбира се, че се използват машини, но не компютеризирани или автоматични машини, просто механична сила се използва. Само на подобни фестивали ли представяте своята продукция? Или? Ами общо взето само на събития, организирани от за другата, на Биобръшката за друга. И да. Това означава, че не за първи път се явявате на този фестивал? Есента бях за първ път, сега съм за втори път тук. Да. Доволен сте от това, да, което... Прекрасна организация, прекрасни хора, много хубави колеги, добро отношение, така че да. Изработка на сребро. Ръчно си изработваме голяма част от бижутата. Използваме както така стари технологии за изработка, така и супер съвременни. Питали сме се да направим различни неща, като главно използваме полускъпоценни камъни с много високо качество, сребро и много творчески. За първи път ли сте на фестивал? Тука да, за първи път участваме. Впечатленията ви? Всичко за момента е добре. Има си хора, хората харесват нашите неща. Надяваме се все по-добре да става. По принцип, като че ли хората винаги са имали интерес към среброто? Да, така е. Винаги. И забелязваме, че си познават хората, което е ръчна изработка и затова и участваме. С щанд виждаме и средно училище Никола Вапцарово, село Карапелит. Какво предлагате на всички посетители на фестивала? Предлагаме на посетителите да се запознаят с дейностите, които нашите ученици извършват. И с това по какъв начин ние ги подготвяме за света, който ги очаква след като завършат. Нашата специалност е производство на растителни масла, маслопродукти, етерични масла, а професията е оператор в хранително-вкусовата промишленост. И точно това са дейностите, с които ги ангажираме живо през тия 5 години на обучение в средното образование. Тук може да видите различни дейности от практиката, които ние провеждаме, като голяма част от практиките се произвеждат и в наши партньорски фирми. Приготвили сме ви демонстрация на мелене на брашна и продукти от, и производство на продукти от тях, в случая паста прясна. Сапуна също е маслопродукт, предполагам зрителите знаят. Какво друго? Прясно сирене, шарлан им приготвяме заедно с машинката, сме си донесли. Свещи и още доста неща, които зрителите ще могат да видят. Това е процеса на топене стъклото, казва се lampwork, при който частички от тези пръчици, които се виждат муранско стъкло, се нанасят върху метална пръчка с изолатор и се получават маниста, които после използвам за изработка на бижута. Процесът lampwork съчетава с газова горелка, необходимо е, за да направи висок градус и да стопява стъклото. Другия процес, който най-вече използвам, е фюзинг, при който пък се стопяват стъклата посредством електрическа газова пещ. Как разбрахте за фестивала в Добрич? Фестивала получих покана от организаторите. Много приятно съм изненадана. Тук сме се събрали много колеги, много автори, много ръчна изработка и се чувствам много комфортно на центъра на Добрич. За мен е удоволствие да участвам. Участвам, може би, за втори път, което, нали, просто в предишни ситуации не съм била свободна, но иначе с удоволствие съм много доволна от организацията. Нашата малка семейна фирма се казва Благи билки и с майка ми, съпругата ми правим изцяло натурална билкова козметика. Без консерванти, без вазелин, химия. Сами си берем билките по малките махалички, склоновете на Еленския Балкан под връх Чумерна, защото там няма трафик, много е чисто. Използваме също и лечебни гъби в нея с съпругата ми, тъй като тя е от Сургут, от Западен Сибир и е израснала с мумио, с чага, с женшен, с трагал, нали, такива неща, които сега са популярни при нас, а тя ги е събирала като дете в тайгата. И са невероятно лечебни. Екстракти даже от червена мухоморка и така. Да дадем пример за какво най-вече са полезни нещата, които предлагате. Ами имаме заставни мускулни болки с черен оман и див кестен. Един от любимите ми мехлеми е с айважива, люляк и арника, който освен че мирише невероятно заради люляка и етеричните масла. Той помага и при шипове, артрит и тъй като съм планинар и за голямо натоварване преди и след
мажи коленете и пръстите и за противмускулна треска. Иначе имаме и за кремове за акне, за псориазис с брезов катран от Русия, тъй като е най-качествения и трябва чак оттам, но заради, нали, политическата обстановка е много трудно да го внасяме, но не сме спрели. За хемороиди в мехлема също го има, брезовия катран руския, за мазоли, за косопат продуктите, маската и спрея са много ефикасни също, тинктури с наши билки, за вени от левурда, един от най-прекрасните продукти на Ленския Балкан е левурдата, мечия лук, тъй като това е първата храна, която мечките се хранят след зимен сън. И тя прави пълен детокс на организма, пречиства от холестерол, от паразити. Ние изправим песто, от нея и тинктура, влиза от някои от продуктите. Запознахме се миналата година на панаира на овцевърите на 6 май на Гергьов ден. Пепа ме намери тогава, бяхме с съпругата ми с Вера. И ни покани да дойдем в Добрич, обясни ни, че прави фестивал, много хубав фестивал, който е изцяло от занаечийски, на хора, които произвеждат и популяризират българските традиции. И ни съгласихме, нали? Никога не бях идвал в Добрич до тогава, въпреки че съм учил във Варна, никога наистина не бях стъпал в Добрич. Обаче сега си го харесвам и си идваме, да. И си идвате. Да.